Здравейте! Днес ще ви покажа как се монтира конзола за изолация, за да не губите топлоизолационни свойства в вашата фасада. Ето тук майсторите са избързали леко с поставянето на изолацията, точно преди да дойде аз, разбира се. Показвам. Ето как си доизрязах стиропорчето. Конзолката представлява ето това. Монтира се на стената по този начин. След като се установи дължината на стиропора и на фасадата, отстоянията, се прерязват ето тези пръстени и за капак се монтира ето тази конзола с 4 линчета. Ето така. Сега като я монтирам, ще ви я покажа. Ето може да видите резултата как изглежда. Ето. След това виждаме докъде ще ни дойде мазилката. Режеме пръстена и монтираме предната част на конзолата. И ето виждате резултата. Тук съм е сложил на место, където няма изолация. Има вътре допълнителен стиропор, който се изрязва по нея. И стиропор за отвън. Ето така се получават нещата.